Всички знаете, че аз много разчитам на знаците и изчаквам момента, в който аз ще видя знака, за да ви направя съответното видео. Днес ще си говорим за тройките. Три. Три е Светата Троица. Ум, тяло, дух. Самото число 3 се свързва с това, че вашите ангели, хранители вече са над вас. Вие вече сте в прогрес и в процеса на нещото, което правите и че те са над вас. Те са с вас, те са до вас и те ви подкрепят. Числото 3 е много, много, много божествено число. В нумерологията то се свързва с креативността, с творчеството, с творческия дух и с творческото начало на човек. Не всички са такива, но ще помоля за 3 да слушат творческите натури. Ако вие сте актьор, писател, няма значение какъв творец, музикант, художник и прочее, и прочее, и прочее. Всяка една сфера има творческа натура. Евентуално вие много често виждате тройки, защото тези тройки са свързани само и единствено с творческото в човека. Ако видите 3 тройки, това значи, че вашите ангели-хранители вече са с вас. Те вече ви подкрепят и вие вече сте в процеса, в който сте искали да бъдете, в работата, в която горите, кипите и давате сърце и душа за нея. Знайте, тройките са вашите ангели-хранители. Те са до вас, те вече са дошли, те ви подкрепят и ще бъдат с вас до следващия етап от живота ви.